Национален музикален театър София представя Rock Sensation The Contract. 25 януари 2026. Спектакълът, който покори сърцето на Европа, с ексклузивен показ в София. Пътуване във времето, което ще ви остави без дъх. Рок банда, симфоничен оркестър, балет, изключителен каст, договорът, който промени историята на музиката завинаги. Легендарни рок хитове, вдъхновяващо визуално изживяване. Пригответе се за неповторим купон и създайте спомени за цял живот. Rock Sensation The Contract. 25 януари 2026. Зала 1 на НДК. Резервирайте вашите билети сега.